Виши, Франция. От виш силна плюс и вода, келтски, имат се предвид минералните извори на града. От Випиакус, галоромански, имение на Випиус, лично име, вероятно на някой местен владетел, появило се в края на 3 век по времето на римския император Диоклециан. От Вичи, латински, група селища, хипотеза на Луи Надо, изказана в 1869, и от Викус Калидис, латински, горещо селище, пак във връзка с горещите му минерални извори. Градът е известен като седалище на станалото верен съюзник на Хитлер, колаборационистко правителство на Виши, начело с маршал Филип Петен, победил в Първата световна война германската армия в битката при Вердюн в 1916. Поради завоя му на 180 градуса в отношението му към германците, обикновените французи го нарекли вместо Петен Путен, дума с около 100 синонима. След Втората световна война съдът го осъдил на смърт за държавна измяна, но генерал Шарл де Гол заменил тази присъда с доживотен затвор. Генерал Петен бил вече на 89 години, а и де Гол, когато му бил подчинен на времето, бил нарекал своя син на негово име Филип. Такова нещо е политиката. Хайде да ни излагаме епитети, като тези на маршала, например.